Паце Кико, може би ще влезе в кадър. Ето носителят на бялата ветровка. Паце Любо, добър ден, нещо да кажете? Черната група. Паце Марто. Ще имаме предвид. Сега е господин Станчев. Хеви метал, това е ясно. Колко е лаце, да, и да го виде. А сега чупи стойки. Така леко далечен план. Той бе ми се стори така. Чао, включена. Ами зей! Обърни само. Обърни. Да. Сега аз се прави само. Ето го! Бате Климбър, леле! Светъл, бе! Бати, тая стреймо! Така, жълтата панелка. Атака на Пацелило! Газ! Газ! Откъде се гаси това? Че нещо... още Трябва да ви нещо се появи. Стоп. Ето Бате Марто. Минава, момчето се отива. Газ! Тия ни изрезаха, баци. И аз се пребах. Неква тежка бределка. Да, Любо Мишев печели премията за катерачи. Баца, вземи да си го изгасиш. Аз сега тръгна.